Остави го долу, оттам го остави. Остави го долу на това, да видим какво ще хване сега. Айде, мамче. Виж тук какво има, мам. Виж какво има тук. Леле, какви хубави неща. Браво! Книгата. Ето, виде. Значи ще има втора професия готвач. Ето, виж с книгата. Браво, Стринко, браво. Мама, аз какво съм фанал? Ето, виж колко го снимка. Мама, аз какво съм фанал? Снимка с момчето ми. Ти отверка. Чичи, пошла! Чичи, пошла! А то ще бъде музикант. Стани горе да се снимам. Айде, бабо. Айде, Криси, бе. Или Стани, бе. свален, бе. Стани горе, бе. Снимай, бе, остави с грозния си Снимак снимки. с какво да снимам на бате? Айде, Толи, знаеш ли да правиш снимки? Знам. Знаеш ли? Обърни това да правиш снимки. Дай да снимам, да не снимам. Ей, с другия телефон може. Ама ти не си ни снимала. Ма не съм, мали. Сега ще... Патапа. Айде, снимай ме с детето. Ай,